Здравейте на всички! Днешното видео ще бъде Kill за Kill Ultimate Advanced Protection срещу лазерните пистолети LTI True Speed и LTI Marksman. Сега, понеже аз нямам при мене тези пистолети в момента, ще ви кажа на 2 на 3 каква е разликата с нормален радарен пистолет, в случая Bushnell, който тук има радарна антена, а при LTI True Speed и LTI Marksman, тук вместо радарна антена има лазерен диод вътре, който мери кулите със светлинен лъч. Отгоре имате една оптика, която приближава, правите така и вътре виждате една червена точица, с която си избирате кола, натискате спуска и мерите скоростта. Общо взето, доста елементарно, но пък и доста ефективно е, понеже имате, може да премерите, която си ви изберете кола, доста прилично разстояние. Преди да започнем с резултатите, нека кажа само на 2 на 3, че при пробите за снимаме видеята, се оказа, че моят iPhone не може да фокусира през оптиката и да се вижда, нали, хубав образ. Затова пробвахме с един друг телефон, който общо взето горе-долу успяхме да снимаме нещо. Не е перфектно, пак ви казвам, но все пак е по-добре от нищо, нали? Започваме с резултатите. Как се представи Kill-то срещу True Speed? Вижте видеото. В лице. Перфектно блокиране, заглушаване в случая, от начало до край, или както казват, jam to the gun. Само да подчертая, че тази бройка на True Speed може би е или дефектна, или си е такава, не мога да потвърдя, понеже все пак за първи път се сблъскам с този уред. Трябваше и повече от по-близко разстояние, за да може да ви засече скоростта. Доколкото, примерно, с LTI Marksman, в случая на трасето, на което бяхме, примерно, от завоя отпред беше около 600 метра и перфектно заглушаваше още от завоя. Смисъл, можеше да се премери и скоростта не. Исках да кажа. Доколкото, примерно, при True Speed, трябваше да вече колата малко повече да се приближи към нас, за да може да имаме, нали, резултат. Но в случая пак отпред е добре, Kill-то се справи доста добре. Продължаваме с клипа отзад. Точно не мога. Отзад също, при опитите ми, в повечето пъти всичко беше jam to the gun, заглушено на 100%, с малки пробиви на левия ми стоп. Евентуално там можеше да ми се премери скоростта от време на време, но не всеки път. Което пак, да кажем, че резултатът е доста добре. Продължаваме с LTI Marksman вече. При LTI Marksman, както ви казах, разстоянието, от което можех да премеря на хората скоростта, беше много голямо, около 600 метра. Примерно, започваме в лице. За жалост нямам клип, понеже не успяхме да настроим оптиката спрямо телефона да снимаме, както ви казах, имаше проблем, но пак е jam to the gun, абсолютно никакъв пробив. Внимание! Лазер отпред. LTE лазер. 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 Продължаваме с клип в гръб. Давай ето. Не. Не се сече. Не го фан. А сега давам. Не, хваща задния вече. На задния. В гръб
Нямаш абсолютно никакъв пробив, дори на стопа ми, пак е jam to the gun. Де факто килто се справи и тук перфектно с уреда. Сега, да подчертая само нещо. При един от опитите, в които се опитахме да снимаме клип през оптиката с Marksman-а, имаше някакъв период, в който като ми се оцели фара, нали, така, докато примерно, нали, настройвата радара, се успяха да ми премерят два пъти скоростта. Нали, единични импулси. Което, нали, в случая беше доста странно, при положение, че когато мериме си без да снимаме клип, нямаше абсолютно никакъв пробив, но все пак килото успя да направи лек пробив в левите ми фарове, в левия ми фар и да се премери скоростта, но да кажем, че това не е, нали, голям проблем, понеже тогава много играше уреда и да кажем, може и да не е било, нали, настройката както трябва. В случая, ако както трябва да бъде, се хване пистолет и ви се мери скоростта само на вас постоянно, килото няма никакъв пробив. И в заключение мога да кажа, че килото се справи доста добре срещу двата уреда, но, нали, всичко си зависи, нали, от инсталацията на колата. Така че в случая моята инсталация е добре направена и LTI True Speed и LTI Marksman нямат никакъв проблем с килото и с заглушаването. Това е информацията за това видео. Не забравяйте да се абонирате за канала. Елате във форума. Регистрирайте се. Стават интересни дискусии. Ако имате също въпроси, питайте. Предимно във форума питайте, ако имате въпроси, понеже ми е по-лесно да отговарям. Пък и на други хора ще бъдем полезни с комуникацията и отговорите, вместо един всеки път да си говорим едно и също. Нали? Чао от мен!